Печатните издания, но да. По тази тема ли искахте да кажете ли да ви подканя с друг въпрос? По този въпрос пак още веднъж искам да обърна внимание, че наистина трябва да разграничаваме нещата медия и начина, по който се използва, защото преминаването от хартиено съдържание на електронно, да не говорим, че и то в последните няколко години с поява на таблетите и на устройствата тип Kindle на Амазон, генерално се променя схемата и това не е проблем само за България. Световни медии опитаха да имат естествено и хартиено и електронно издание, което да бъде ту безплатно, ту платено. Те налучкват на каква цена тези, които ценят съдържанието, биха си го купували или биха се абонирали, но общо се върви в тази посока. Най-големи световни медии имат и двете, като очевадно е, че в много пъти повече четенето става през електронни устройства. Нали, говорим за такива като New York Times, Guardian, Economist. Големи световни. И те все още налучкват това как да стане, да не говорим, че буквално преди дни тук в България вече има едно приложение, което се казва и Вестник, и то е специално за iPad, за български новини. И това ще се разширява, така че не е въпросът да закупаваме. Наистина, тук става въпрос за създаване на съдържание, в случая текстово, информационно или каквото и да е, а вече по какъв начин ще го консумират хората, това е друг въпрос. Да, все по-малко ще си купуват хартиен носител, да не говорим, че то чисто икономически е доста по-скъпо да печаташ, отколкото да имаш... И не екологично. Да остава, че не само това. Сега да не плашиме печатниците, но тези неща и двете върват заедно, защото е много по-скъпо ти да печаташ толкова тиражи, после да ги изхвърлиш, те не се четат, докато запазваш някаква твърда аудитория, която примерно има абонамент и държи да има вестник и другото го чете през електронните устройства. Но блогърите и интернет почти не попадат под ударите на закона или под някаква регулация. Това беше второто, което исках да кажа, тъй като съвсем наскоро имаше даже коментари от една от директорките на BBC и то беше по повод на около смъртта на Кадафи. И малко преди това те започнаха официално да ползват материали и видеоматериали, които са така нареченото user-generated content, т.е. от някъде идва, примерно, кадрите. Цял свят ги видя, че това не са от професионални камери заснети, но вече излизайки през BBC, световни агенции, те трябва да поемат отговорност. И тя обясняваше как дни наред, едва ли не в лабораторията на ЦРУ, те са проверявали достоверността на всеки милиметър от тази лента, преди да го пуснат, въпреки че казва, че това е заснето от някой, тъй като това води не само въпроси на доверие, но има и ред чисто юридически въпроси, защото нито те нямат правата върху това, няма как да направят някаква договорност за права, защото той не е юридическо лице и ред такива неща, но се ползват, както разбира се в България, с уговорката, че разбира се ориентацията този блогър или блогъри да са доверни, да има някакво ниво на достоверност. Ние правихме тази тема в нашото предаване. С колеги журналисти коментирахме дали всъщност трябваше да бъдат показани тези кадри. Всъщност официалното обяснение на BBC беше, че така или иначе в интернет абсолютно всичко вече е изтекло, всички са го видяли, коментирали, защо телевизията да не го покаже. В този смисъл, нужен ли е на България нов закон за радио и телевизия? Кой ще поеме този труден въпрос? Това в продължение на това, което казах, то не е уредено и на това ниво, пак по повод, че когато се използва такова съдържание, всички ползват и знаят какво е YouTube, като трябва да имат предвид, че по техни данни всяка минута в YouTube се качват 35 000 видеоматериала. Всяка минута. Което е невероятно нещо, но това е YouTube. Всеки знае, че там всеки може да качва. Но, така че там няма някаква отговорност. Но като става въпрос за световни агенции и медии, те не могат да си позволят това, въпреки всички предупреждения, когато се ползва и дали са блогъри. И нещата са доста деликатни и размити и те не са го решили.
нито имат решение, защото те си имат също Ofcom, имат си комисии, които това следят и се коментира как и доколко, защото пък в никакъв случай, както наскоро имаше даже натиск, чисто съдебен върху Google, да не притиска толкова торентите заради правата на отделния човек. И тази граница между демократичност и регулация е с един закон или просто с нещо написано в този момент, при това бурно развитие на медийната консумация на технологията, която позволява едва ли не достъп до целия свет, до всеки материали, не вярвам, че законът може да се обрамчи. Рамкира. То, за съжаление, докато се измисли и напише закона, нещата средата ще се напред да развива, че да, ще трябва нов закон, така че... Но дори самото му наименование закон за радио и телевизия вече звучи неактуално. Малко, да. Точно така. Определена архаичност има в самото заглавие на закона. Да не говорим за част от текстовете, които, ако човек се задълбочи, към днешна дата звучат абсурдно. Промяна трябва някаква да има, но не мисля, че ние сме хората, които да се занимават като потребители, обаче, например, за така модерното продуктово позициониране, не стана ясно къде, колко, доколко, как може да се ползва. Според мен и на хората не им е ясно. Ами то не трябва да бъде ясно на хората, трябва да бъде ясно на да тези, които го тях. спазват закона, т.е. на медиите и тези, които съблюдават какво продуктово позициониране трябва да правят в своите програми. Закона за радио и телевизия, последната му версия, не знам точно коя година е, мисля, че беше някъде преди 2 или 3 години последната корекция, но той е абсолютно направен по нормите и разпоредбите на Европейския съюз и на така наречения EBU, European Broadcasting Union. Така че, съпоставяйки нашия закон с законите в другите европейски държави, даже е много либерален, касаейки това, което може да се покаже, кога може да се покаже. В тази гледна точка, която касае нас, медийните агенции и рекламодателите, смятам, че всичко е казано и прецизирано. Сега вече, що касае рекламното време на националната телевизия, дали ще се увеличи прайм тайм минутите им или не, това са неща, които абсолютно нас не ни касаят, но смятам, че законът е либерален и това, кой трябва да съблюдава продуктовото позициониране, има хора, които да го съблюдават и да го променят, ако трябва. Честно казано, това, с което повече се съобразяваме, е Закон за защита на правата на потребителите. Това е много важно в много често, ако единия закон се прегази, задължително се прегазва и другия и обратното. Ако внимаваш за единия, другия остава на заден план. По-солен, да. Финални думи, какви са тенденциите за следващата година? Навлизаме в месец декември. Нормално е да правим едни глобални тези. Това, което ще се случи през 2012, една прогноза с рекламния пазар, с кризата. Аз лично мисля, че имат шанс смелите. Тези, които на които им се работи, които знаят какво си поставили като цел, дори и да са малки, на малки стъпки целите, шансовете са много. Аз съм в отбора на оптимистите. Да, и аз също бих казала, гледаме оптимистично, въпреки прогнозите, които се задават. В този смисъл, аз бих казал, тъй като немалка част от клиентите, особено извинявам се, не клиентите, просто всеки един рекламодател гледа да се държи по-консервативно, като това го оправдава да не се поема риск, но в крайна сметка риск е така по-научна дума за страх. И точно в този момент би трябвало, напротив, да се опитват всички тези нови неща, защото криза или не, технологията и развитието на каквото и да било, промишленост, медиите, то върви, то няма да спре. И един застой или спиране за това, че да, кризи има, не зависи от нас,
дано да тръгне по-позитивно, но си струва да е премерен, иска, но да се стои на консервативни позиции, за всеки би било крачка назад. Господин Богомилов, ще следите тенденциите, ще ни изготвите нови графики за до година. Сред толкова оптимисти, кризата всъщност ще бъде знак за възможност за българския рекламен пазар. Благодаря ви за този разговор. Беше ми много интересно. На зрителите също. Надявам се.